обяд в Бургас за 10 евро. Ако има някой от Бургас, да пише в коментарите кое е най-доброто място за хапване тук. Обядът в Бургас за 10 евро ще е в Флора, бар и грил. Миди не. Салатки. Като гледам менюто, май малко бюджет ще го надвиша. Цезар с кариди 9 евро и 71 цента. Телешко бонфиле, хапваше ми се, но друг път, като имам по-голям бюджет. Кюфтета от кълцано пилешко за 8 евро 69 стотинки. Перфектният обяд, в бюджета съм и една вода и става някъде около 10 евро. Обядът ми дойде кюфтенца от кълцано пилешко месо. Перфектен. Живи и здрави и айчалки, братя!